там вече има първи реакции в началото на заседанието. Бойко Борисов, лидерът на ГЕРБ, говори в кулоарите. Нека да чуем какво каза пред колегите. Споразумението, меморандум или само Мария Габриел заяви, че няма да го подпише. Също вчера го казах, така че това, което чух и вчера от колегите, е, че това е някакъв... Сега вече не става меморандум, а подготвен материал, върху което да се водят преговори. Това последно чух. А ще водите ще ли преговори? Ние водиме преговори всеки ден. Но сега съм разочарован от колегите от ПП и ДБ, защото провалят строежа на ядрената централа. Гласуваха против, което не е добър знак. А иначе, запознах се вече с меморандума и точно ми е като попската работа. Където един поп казал, няма да гледате какво прави, а ще слушате какво говори. Него пише, че кандидатурите трябва да бъдат прозрачни, не партийни, не ярки, експерти. И даже съм си отбелязал някой. Те изпратиха Станислав Тодоров за шеф на най-големия регулатор КЕВР. Депутат от ПП. Ярка политическа фигура. Изпратиха, а пък за Петър Петров да не говорим. Основен участник в предизборната кампания, депутат от ПП за заместник шеф на ДАНС. Като около месец с господин Петков водихме разговори да му убеди, че той трябва да стане шеф на ДАНС. Виждате ли колко непартийни, колко прозрачни, колко експерти. Ами, господин Гюров в БНБ. Ярка политическа фигура. А и завчера по кой прозрачен принцип избраха шефа на АДФИ? Къде се произнесоха неправителствените организации? Чий глас чухме? С кого се консултираха? Има ли право на вето? А шефа на митниците? Кои неправителствени организации се произнесоха за новия шеф? Може да е добър. Ма що смениха стария? Каза ли някой нещо? С една дума, чрез своите говорители те пръскат в общественото съзнание, защото имат много говорители и много подкрепящи ги медии, че това са някакви борци за чистота. А всичките им действия до този момент показват точно обратно. А да се върнем в Министерски съвет. Ние докарахме от близо 15 години работа в Европа, еврокомисара български, безспорна фигура, за вице-премьер. Те изпратиха за премьер ярка политическа фигура. Денко. Изпратиха Андрей Цеков, ярка политическа фигура за министър. Асен Василев, лидера на ПП, ярка политическа фигура. Гвоздейков, подред. Искате ли да ги карам, ще ви загубя времето. Сиреч, нито един от тези принципи не е спазен. Нито един. Е, иначе звучи много добре. И аз потвърждавам, че ние сме точно за това. Въпросът е, че дяволът така чете точно Евангелието. Ето, давах ви факти. Оборете ме. Кажете, не сте прав, господин Борисов. Те действат точно обратно. Благодаря. Шефа на КЕВР беше назначен в миналото народно събрание, господин Борисов. А и все пак има и Десислава Атанасова в конституционния съд. Така, нека да отговоря. Шефа на КЕВР към момента е пак ярка политическа фигура от Да България. Иван Иванов. А когато ПП решиха да сменят КЕВР, изпратиха своята ярка политическа фигура депутата Станислав Тодоров. Ама говорим за миналото народно събрание, не говорим за това, сега сте коалиция или в не коалиция. А в това, госпожо,
Те назначиха ярките си политически фигури като областни управители, като министри, като заместник министри, като ДАНС, като митници, като АДФИ и така нататък. Благодаря. Господин Борисов, какво ще прави? Да, от вчера вървят хумористичните коментари за това, че започва да ухае на избори. Като